Здравейте, деца! Аз съм Биби Еднорогът и сега ще ви разкажа приказката за новите дрехи на царя. Живял някога един цар, който се интересувал само от външния си вид. Бил толкова суетен, че всеки ден обличал нови дрехи и се разхождал из града, да поданиците да му се възхищават. Един ден в замъка пристигнали двама измамници. Ваше Величество! Изтъкахме плат и ушихме дрехи, с които можете да разберете дали някой е умен или глупав. И как става това? Учудил се царят. Глупаците не могат да ги видят. Царят им платил 1000 жълтици и поискал пръв да види дрехите. Мошениците му показали празна маса. Царят гледал и не видял нищо, но за да не излезе, че е глупав, възкликнал: какъв прекрасен плат! Каква чудесна кройка! После се престорил, че облича дрехите и излязъл да се покаже на поданиците си. Смутените хора на своя ред се престорили, че новите дрехи на царя са разкошни. Изведнъж едно хлапе извикало: вижте, царят е гол! Всички избухнали в смях, а царят засрамен се скрил в двореца.